Докато България постигне целта си 16% от енергията да се добива чрез възобновяеми енергийни източници до 2020, държавата пренебрегва друг алтернативен начин на отопление, който излиза по-евтино на домакинствата и бизнеса. Производството на енергия от биомаса съществува от 20 години у нас. Основните ресурси са отпадъчен дървесен материал. До 3000 лева излиза първоначалната инвестиция за закупуване на отоплително тяло. С него може да се отоплява цяла къща или производствено хале, а разходите за гориво са 2 пъти по-ниски от сметките към топлофикация на един двустаен апартамент, например. Макар и по-разпространен в бита, този вид енергия може да се използва рационално и в промишлеността. Когато става въпрос за производство на електроенергия, от изключително голямо значение е каква е степента на оползотворяване на отпадъчната топлина. Това е формулата за успеха, т.е. трябва да има гарантирано използване на отпадъчната топлина от производството на електроенергия. Уредите за отопление с дървесни отпадъци работят чрез електроенергия. Въпреки това сметките за ток ще скочат с не повече от 10-15 лева месечно през зимния сезон, тъй като максималната мощност на един уред е 100 вата или колкото една електрическа кружка. Ръстът в продажбите на отоплителни уреди за изгаряне на биомаси е довел до спад на цените им с над 30%. Пазарът у нас обаче все още е малък. Производителите изнасят по-голяма част от продукцията си за развитите икономики в Европейския съюз, където уредите се търгуват масово. Ако сравниме с дизелово гориво или с електричество, тук периода на откупуване на тази инвестиция е под 3 години. Световно известният цигулар професор Димо Димов вече е компенсирал средствата, вложени за инсталация с биомаса. Той 3 години се отоплява с термична камина, която излучва 2 пъти повече топлина, отколкото обикновена печка на дърва. Така спестява и от суровината за огрев. Между 130, рядко от 150 лева на 100 квадратни метра на месец, като откакто ползвам дървесния чипс, това падна някъде на 100-120 лева. От бранша обаче предричат, че заради поскъпването на всички горива в световен план се очакват по-високи цени и на суровините за енергия, добивана от биомаса. Повишението обаче няма да е колкото ръстът в цената на петрола и природния газ, тъй като добивът поевтинява през последните години.